Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Скрибъл. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, счупете лайк бутона и се абонирайте, като се включите и към банката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. А сега, приятно гледане! Кой ще сва първи? Монстъра! Аре бе, не дизлайквайте още! Така, това въобще не е правилно, но се опитвам да го издокарам. Поне точки за старание ще ми даде. Те. Какво е това? Ти трябва да знаеш, Васе. Брате, това е чист Соник! Как не е Соник? Не е същество, не е живо. Това е клона. Не е точно. По-скоро трябва да те е срам, ако го имаш. Скоро ще получите доста голяма подсказка. Не диамант! Ужас, брат, съсипах го. Сещам се! Сещам се! Как се нарича? Да, от лига! Абе... как се нарича сега? Айде, готово! Браво, да, да, аз съм DNF, нищо не аз не игра лига. Добре, и в CS го има. Да! Крадец в CS го има също, давай! Спомни си дивизиите! Браво, бе! Чудесен си крадец. Нещо не сега той рисува. Доволен. Няма да е загубеняк. Разбрахме. Издаде се. Оф, това как ще го нарисувам? Две. Перални. Стол. Ага, от пералния на стол. Така. Какво е това отзади на стола? В легалката. Брат, как ли съм от тия крака? Тука той яде. Това да не са рицарите от кръглата маса. Не. Тука той яде. Какво яде? Чай се. Е, сега ще видите. Не, а даже ще ви кажа. Сега, той яде боб с люто. Ооо! Чакай сега, чакай там да го нарисувам. Боб с люто. Да не е разстройство думата. Човек, това е атомна бомба! Близко си. Така, примерно, айде тук да има червено малко люто. Така, яде боб. И... след като яде боб, знаете какъв е ефектът на боба? И той... ми пърди. Чакай, не мога набега. Е, така. И така, окей! Добре, няма да е диария. Толкова силно пърди, че започват да се появяват. Това... моля? Не са мехури. И той започва да плаче. Защото вони. Каква е думата? Мисъл, той е толкова силно пърди, че се появяват. И той почва да реве. Нямам идея какво е това за бога. Опа. Ооо, то старо вече. Мехо! Ти го каза. Добре. Чакай, че трябва да му направя перспективата добра. Сега, искам да ме оставите... крадец! Защо? Казах, искам да му оставите да го нарисувам, за да наредя нещата. Да, разбрах. Да. Хладилник! Боже, защо толкова лесно ги познавате моите? Защото ги правиш очевидни. Да. Ами за разлика от вас нарисувам грозно. Това се казва Лари. Век. И всичките неща, и всичките животинки около него му се подигравали. Какво? Но... не знае ли? Какво след време, е това? Че ще стане едно прекрасно нещо. Как че не е пеперуда? Защото да. Лари още е в миналото. Как, затова не е пеперуда на света. А какво е в миналото? Е, не какъв вида... какво е? Яйце? Яйце? Какво яйце, бе? Аз не знам какво правиш.
И аз не знам какво прави. Аз дори не знам дали е човек, животно, какво е. Живо е. Живо е. Мърда, окей. Okay. Как ще мърда, като няма очи и нищо? Е, сега ще му направим очи, като толкова ги искаш. Брат, само като каза пеперуна, трябваше да се сетите вече. А, това няма... Какво написах? Добре, добре. Okay. Имаше една дума, дето по принцип не значи нищо. И я потърсих и ми излязаха много вина. Това ли е? Не. Крадец, знаеш ли какво рисуваш, да те питам първо? Да, вече знам какво рисувам. Армагедон ли рисуваш? Боже, защо винаги правиш нещо и го тиреш после? Защото ми скликвам. Защото е непохватен. Нали, крадец? Така, така. Един клон тука. Още един клон. Къде виждаш клони, бе? То нищо не рисуваш. Така. И сега, моля те, стани. Добре. Така. Тук има листа. Сега, тук има една птица. Да, разбрахме, че е птица. Сега, момент да я нарисувам. Не знаеш коя е птицата, нали? Не, знам я, знам я. А, това ли проверяваше до сега? Боже, кралец. Да. Човек, това им прича на тия пилите от Angry Birds. Мистуто, точно от Angry Birds. Брат, защо го казах? Как пожелавам... го позна? Не, аз знам как, в смисъл, виж колко е дебело. Аз не се сещам за толкова голям клюн, освен тази. Е така... Предположих, защото това видях е като. А сега аз познам, знам почти всички птици. Така че спорвам. Искам да видя дали ще се сега. Какво? Ти позна ли го? Да. Аз знам какво е. Оранже. Тука! What? За първи път го чувам. Яс между другата. Моля. Така. Това е... Крадеца като остаре. Чакайте. Ще го започна на ново. Ето... Значи, той е таен агент, Силвър! И си подава главата. Чакай, това са му очите. Стойте, искам да го направя. Добре. Таен агент е. Слагам очилата. Ето, така. И сега нагоре една шапка. Аз не съм комунист, бе. Да, комунисти, руска шапка, ето така. Веро, служи, моля те, направи. Руската звезда. Да, руската звезда, брат. Аз няма помня как изглеждаше. Пусна гасуви звезда, отсвети в червено. Чакай. Направи петулъчка. Петулъчка! Ето, петулъчка. Ето. Са боядисай. И сега гераш кипа ми демонетизиран, брат. За комунизъм, не би трябвало. Оп, това е пейка. Брат, това мяза се едно от това са кръчетата. Кръчетата на пейката. Това са му краката. Оп. Значи гад мръсна! Крадец, айде! Остана да познаеш. Аз това още не писах. Така. Много яко стана обаче. Не. Краката са му като... Еми, ти позна, нямаше как да ги направя по-хубаво, бързах. Аз нарочно не писах. Кеви ме как обаче за клипа на монстъра бях първи, а за моят клип монстъра ще бъде първи. Брат, какво е това? Айде, монстъра, да си разменим клиповете, какво ще кажеш? Съгласен съм, всъщност. Капка? Не, капка. Има едно малко ретенце. Не. Ето тук има едно малко детенце. Тук има едно бебенце. Човек, това кое... Е... Абе, на този човек ръцете от гушата ли му излизат? Това е плюмка. И тук родителите на детето го снимат. Какви за тия мотивали родители, бе? Еми, нали трябва да са по-големи от момчето? Ето, ама ръцете ми излизат от... Брат, не ми пука откъде му излизат ръцете. Ето тук го снимат, с телефона го снимат. Така. Каква марка е телефона? Е, го снимат, защото зад Samsung. Него... Зад него какво има? Има носорог.
А, what? Не, зоопарк беше една от другите думи. Които може да избера. Лъх. Какво значи лъ, бе? Еми лъ, какво плюм... значи? Плюлька. Плюля. Оба. И носорозите са... Ето такъв цвят, супер, оцелих го. Какво направих, бе? Да, хубаво го оцели, направо го разнищи, брат. А, е така е, идеално, да. Айде, нямаш време! Еми... Имаш една минута. Аз съм горе долу готов. Защо носорога не го напада? Какво е това нещо, бе, човек? Тук има някаква машина. По някаква причина. И те не знаят, че са я сложили. Каква машина, бе? Опа! Защо носорога не може да стигне и да нападне детето? Щото има решетка, има мрежа, няма, има... Не е решетка. Не е решетка. Друго е. Солета! С стъкло. Оооо! Искам да направя лъв, защото носорога по принцип може да щупи стъклото. Да, добре, искате ли да взете за по-малко от една секунда? Искате ли? Не! Добре, значи... Това е... монстъра... Той е учител... Това е монстъра... И чакай да го направим, имаме време. Защото е много грозен. Абе, каквото и да правиш, той си е грозен, споко. Няма да го промениш. Е така. Крадец, какво правиш? Това е монстъра! Е хубаво, нека е той, ама какво го направи? Той учител по биология. И понеже децата са малки и не знаят как се правят бебетата, как са дошли на те на този свят, затова той им показва малко по-просто. Да им показва примера с едно бананче. С едно... с едно бананче. Така. И... едно триъгълниче. Така. Това е много странно. Как позна? Ох. Не! Какво? Опа, браво. Откъде че дойди на ума ламата да напишеш? Не знам. И че той не знае. Животно. О, добре! А, лама! Как е крадец да ти помогне? Да, така става, така става! Черно и... Виж какво написах, искам да го направиш. Грамнист. Аре бе, крадец! Играйте морски шах! Клетка, какво е това? Такси! Какво има? Това с таксито! Стои... Не, тук е един хълм просто, е така. Хълм? What? Да. Да, да не е от Fortnite хълм. Не, не, това е от една приказка. Но... Хълм. Това прилича на човек! Това ще ми кажеш, че е Рапунцел, пуска си косата и това, че вместо кула е хълм. Брат, ааа, крадец! Какви ги вършиш? Никъдър чакай. Не бе! Моля ти се! Излез! Така, така. Спокойно, спокойно. Ще е под контрол. Не, не. Брат, как си толкова зле? От телефона ли го правиш? Не. Перфектно. Брат, това ти отне толкова време да го направиш. Да! То мина половината време! Не! Официално се отказвам от крадеца. Добре. Добре, аз познах. Управите се. Я... Стига, бе. Бъде, стоп. Аз ми скликвам. Не, не, не. Официално забраняваме на крадеца да рисува повече. Череши! Не череша. Човек, аз ми скликвам, защото, примерно, искам да бодисам нещо и по-забравя цъкна молива. Но защо забравяш? Еми, не знам. Това е много лесно.
Добре, каза ви. Ох! Кралец казва, че мога да го познаеш ти. А, не, няма да му подсказваш. Аз взех и дума специално за кралец. Значи трябва да е кралец. Сега няма да я познава, знаеш. Да! А, не, пак нещо с зъби. Кралец трябва да се сетиш. Да, се сетя, е сега. Един булдог. Един булдог. Който се опитва да направи нещо на това нещо. Ба това какво е? Кебабчета? Булдог. В крадец, стой да го направя като толкова искаш по-лесно. Опа. Така. Това булдог, ето към опашката, не е действие. Това какво е наденичка какво е? Не е действие. Това е булдог, ти казах, крадец. Айде! Яш патка! Крадец, ти си малумен. Какво е гъда, какво е това? Град! Ограда, крадец. Е, ге, колко си нагъл! Ала, нищо, нищо. Аз съм последен, чакай. Крадец, моля те по-бързо. Добре де, добре де. Имам време. Не това. А, не, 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 не. Той иска да ни отчае. Марвел! А, така! Какво е това? Моля? Какво е това, вика? Какво? Не е кино! Хайде бе, нарисувал съм ви го. Я прочити, я виж думата да не си объркал. Какво е това? На всяко. Като почне всеки филм, това е... Интро? По-точно. Интро е въсе, да знаеш. Как е на български? Начало, ама не! Не. Не, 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 дори не си близко. Айде бе, какво е това? Примерно DC Universe също го има. Във всеки филм, началото. Ох, добре. Все пак го познах. Добре, къде си? Това е първото нещо, което прилича на нещо. Това го направи твърде бавно. Какво чека? Аз можех да го направя по-бързо, ама. Така, сега е време да пресъздадем една дума, нарисувана от Монстера. Само че аз ще я направя по-яка. И няма да я познаете, защото съм лош. Малева се фамязана обувка. Не, не, ти не можеш да рисуваш. А, не, аз копирам твоето робинче. Не знам. Така, този човек кара. И това е всичко. Аз дори не гледам. Стой. Фах. Такси. Къде е ермалък? Жълто. Аз нямам. Аз съм готов. Не. Айде да видим. Джанти не, врата не. Това е такси! Сериозно ли, вие не сте българи? Ай, това се сети. Какво? Как? Крадец! Ти не си българин! Какво? Какво е това? Бот? Какво? Бот? Брат! Играеш RP! Играеш ролплей GTA! И! Не знаеш! Как се казва на... таксиджия? Не! Баксишиш! Окей! Ей, по средата съм второ място. Добре, завърших втори. Нямах много голям късмет днес, но това няма значение. Беше яко. Надявам се на вас клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!